Светия Дух. Амин. Мирът Господ да бъде със всички вас. И с Твоя Дух. Ваше е Висшето Преосвещенство, от името на Евангелистката общност, честваща днес с радост на Твоя си празник, Пресвето Сърце Исусово, ви поздравявам с добре дошъл. Благодарим ви, че сте сред нас. Вашето присъствие, Господи, ни мотивира допълнително да се молим за вас, нашите епископи, за да се доближавате още повече заедно с вашите помощници свещеници. Долу за евангелския образ на пастира, освежен от личния пример и напътствени слова на Светия Отец Франциск, от който лъка стремежа за освобождаване от зависимостта към властта, парите, бюрокрацията, щеславието и преминаване към един нов модел на пастирско поведение, на близост към всеки човек и търсене на съществено. Поведение е още по-естествено за една малка църква като нашата. Благодаря на вас, скъпи събратя свещеници, за това, че участвате в това тържествено съслужение, в деня, в който църквата се моли особено силно за освещаване на клира. Така вие представлявате ваше приноряше и по този начин ни давате възможността да усетим реално общението на нашата църква, което ще изразим отново през месец септември, когато тук ще се състои националната католическа среща Якива вяра по повод именно на годината на вярата. Честит празник и добре дошла на сестра Бернадет, провинциалната настоятелка на нашите сестри, в лицето на която благодарим за труда на всички тях, изключително важен и благодатен за нашата еволюция, особено за децата и младежите. Поздравяваме другите монаси, сестри, гости от София, от Пловдив, от Луматък. Поздрави и към представителите на община Раковска, господин Комета, неговите сътрудници. И благодарност за винаги с готовност подадената ръка за всички общи инициативи, целящи доброто на всички. Благодаря и на вас, скъпи братя, за помощта, подкрепата и участието ви в живота на Евангелието. Нека Исус, кроткият и смиренно сърце, направи сърцата на всички нас подобни на своето сърце. Честит патронен празник! Брати и сестри, преди да обслужим Светия Тайник, да признаем Моя вина, моя вина, моя вина.
както пастир проверява стадото си в деня, когато се намира сред своето пръснато стадо. Тъй ще прегледам аз своите овци и ще ги освободя от всички места, дето бяха пръснати в ден облачен и мрачен. Ще ги изведа измежду народите и ще ги събера от страните. Ще ги доведа в земята им и ще ги пасят от планините Израилеви, край потоци и по всички обитаеми места на земята. Ще ги пася на добро пасище и кошара ще имат на високите Израилеви планини. Там ще почиват в добра кошара и ще пасат на точно пастбище по Израилевите планини. Моите овци аз ще пася и ще ги отморявам, казва Господ Бог. Изгубената ще намеря и пробудената ще възвърна. Ранена ще превържа и болна ще укрепя, а за това стяла и буйна ще изтребя. Ще ги пася с правда. Това е Божие Слово. Нямат